Сблъсъци в парламента на Македония. Каква е ситуацията там? Дали се успокоиха страстите? Накъде ще поеме страната? Дали е окончателно разделена или ще се стигне все пак до съгласие между основните политически лидери на срещата днес, на която ги призова президентът на Македония Георги Иванов? Ще разберем сега от Деси Ризова, която е наживо в Скопие. Добро утро, Деси! Добро утро, Тони. Намираме се пред сградата на Народното събрание, където всъщност нощи се случиха тези сблъсъци. Знаете, стотици протестиращи успяха дори да влезнат в Народното събрание. Специалните части бяха извикани, полиция се включи, бяха използвани и шокови гранати за разгонване на част от протестиращите. Днес наистина има среща при президента, все още не е обявен часа за нея, но не се знае дали опозицията ще отиде на тази среща. Знаете, Зоран Заев снощи беше ранен по време на тези сблъсъци, заедно с още няколко депутати. И нещо много важно, ранен е един албански депутат, който пък предизвиква напрежение и в албанската общност. Това е техен депутат. Те казват, че ако този човек се влоши състоянието му, няма да пренебрегнат този факт. Сега обаче моят събеседник е прекарал цялата нощ тук. Добър ден. Добър ден. Кажете, какво се случи с нощ? Синойка се случи народ. Народът вече 60 дена протестира за зачувување на унитарността на државата, да ја сочува уставноста, да ја сочува, да го сочува идентитетот, затоа што сето тоа во платформата на која е донесена во Албанија, која се работи за разнебитување на македонската држава, и народот излезе на улица и со тоа народот бараше, ја изгуби довербата кај гласаните. Добре, казвате обаче албанци. Албански депутат е ранен. Трябваше ли да се стига до това насилие? Това насилие не го оправдувам. Не требаше да се случи, меѓутоа народот го изгуби трпението, затоа со 60 дена бевме по улиците на Скопје. Ние инсистиравме да се вразумат нашите политичари, новото парламентарно мнозинство кое го направи Заев со ултиматум на донесувањето на платформата во Тирана, која кај народот створи нервоза, створи недоверба, се подели народот, размислувањата се многу разединети и народот смета дека се работи за разнебитување на македонската држава. Ще продолжите ли с протестите след сношни изблъсъците? Мислам дека ќе се продолжи и понатака со протестите, се додека не се прифатат барањата на народот. Много ви благодаря. Защо са тези палатки тук? Каните се да останете разпитали? Па да, тие се како превентива поставени за во случај на потреба да одморат. Добре, възможно ли е да се стигне отново до сблъсъци и до напрежение, да бъдат ранени още хора? Да знаем, че ранените са повече от 100. Мислите, повредени? Да, повредени. Па немам такво сознание дека се над 100 повредени. Од народот има мал број кој се од страна на полицајците со мали повреди, меѓутоа од избраниците, од парламентарците се повредени неколку. Мислам дека се 5. Моите сознанија зборуваа за 5. Еден албанец кој упорно тврдеше во парламентот и во слободни изјави дека македонскиот народ е вештачки, дека не постои македонски народ и сите тие дека стојат зад платформата за делење, за... Добре, това обаче не е основание човека да бъде бит, разбира се. Да. Както знаете, тук се очакват нови протести тази вечер, така че
Ние ще останем и ще проследим как ще се развие тази сложна ситуация. Ще има ли среща при президента и изобщо ще намерят ли управляващи опозиция път един към друг? Благодарим ти, Десо. Очакваме твоите включвания в BTV новините, по-късно в предаването. Също, ако се наложи среща днес пред президента на основните лидери на македонските партии, които са в парламента, очаква се още протести, поне ако не сблъсъци пред протести пред Народното събрание в Македония, дано не се стига, разбира се, до сблъсъци, но пък това, което като че ли вчера запали искрата, независимо от това, че протестите продължават вече поредна седмица, е изборът на етнически албанец като председател на Народното събрание. Тази сутрин е с променен ред, специално издание и ексклузивни гости в 8 часа, именно по темата Македония, за което пък благодарим за това, че се отзвах на нашата покана на Александър Йорданов, Любчо Нешков и Юлиан Ангелов, които поканихме наистина в късните часове с нощи и рано сутринта. Здравейте! Добро утро! Здравейте отново! Разрешим ли е този казус в Македония или ще се стигне до задълбочаване на кризата, господин Йорданов? Очевидно е, че политическата криза навлезе в фаза, отвъд която има две алтернативи. Едната е помирението и именно това очакваме да се случи днес. Другата е преминаване към състояние на някаква форма на гражданска война, каквато горе-долу познаваме от 2001 година. Среден път няма в ситуацията и двете ситуации обаче, искам ясно да подчертая, изключват позицията на победител. Тоест няма ситуация, от която някой от македонските партии или политици да се чувстват победители и да са радостни от това, което става в Македония. Бих казал, че днес в Македония всички са губещи. Когато обаче и настроенията са толкова изострени, може да се стигне до сядане на масата при президента и до вземане на общи решения? Мисля, че този момент е изтърван отдавна за това да има помирение между двете големи партии в Македония. И единственото помирение и изобщо разрешаването на тази тежка политическа криза в Македония единствено, ако двете големи партии сменят своите лидери с хора, които нямат междуличностни отношения помежду си, такива конфликти. Защото докато и Груевски е начело на ДПМН, и Заев е начело на СДС, тези конфликти ще продължават. Тоест, трябва тези партии наистина да намерят сили в себе си и да изберат нови лидери, които могат да седнат на една маса, които нямат натрупани негативи помежду си през годините и наистина Македония да има шанс за по-добро бъдеще. Само, че дали те самите ще се съгласят да се отеглят от лидерските си позиции, когато са натрупали толкова много история и толкова много обиди зад гърба си? Явно виждаме, че не иска да се отеглят и от властта, защото тези протести, които са и тази ситуация, до която се е стигнало, няма какво да се заблуждаваме и да се лъжим, че определени политически среди стоят зад нея и финансират и подпомагат. Не случайно един от лидерите на партиите в Македония изведнъж се оказа, че не е в Македония, когато се случва това нещо. Така че тези сценарии са ни много добре така ясни и ги познаваме и знаем кой стои. Но казват така, че дори президентът е креатура на, разбира се, на ВМРО ДПМН в лицето на Груевски и бута нещата на там отново към пресрочни избори. Значи, първо, до голяма степен, първо причината за тази криза е президента Георги Иванов, който наруши Конституцията, това трябва ясно да се каже, отказвайки да даде мандат, както тя предвижда Конституцията, на политическата сила, която изрази готовност да състави правителство. Предвижда обаче или намираме... не предвижда, защото каза, че в Конституцията, сега, така ли е, в македонската Конституция, даваш на първата парламентарно представена сила, на най-голямата политическа партия мандат и ако тя не го вземе и не успее да го осъществи, не го дава на втората. Не е длъжен да го даде на втората, така ли? Няма такова задължение. Ясно е, че трябва държавата да има правителство. Ако обаче президента иска... Президента е само един посредник в тази ситуация. Той е задължен да даде мандат. Той не може президента да държава, обаче сега, неговата роля е най-важната наистина. Защото нарушава може... ли Конституцията? Не, защото не може държавата да няма правителство. Ами не може, но ето, че няма. Не дава мандат на Зоран Заев. Значи, три неща. Първо, през 2001 година не е имало гражданска война в Македония. Това е много опасно да се твърдат подобни неща. Имаше сблъсъци на определени албански въоръжени групировки с силите на реда. Това е първо. Второ, по отношение на Конституцията, това е казус от 1992 година. И когато тогавашният президент Киро Григоров отказа
да даде мандат на Любчо Георгиевски за съставяне на правителство. И именно Иванов в момента се позовава на тази практика. В Конституцията цари пълен хаос. Дали трябва да има втори мандат и на кого? По отношение на кризата и кой нарушава Конституцията. Вижте, в продължение на 2 години международната общност непрекъснато кара Македония да нарушава Конституцията. Чрез договор от Пържино ги накараха да съставят правителство. Без да има избори, накараха да съставят правителство служебно с участие на опозицията. Без да има избори, вътрешен министър стана член на Социал-демократическия съюз. Тоест, нарушаването на Конституцията в Македония се наложи като практика през последните 2 години. Нещо повече, беше създадена и паралелна съдебна власт, специална прокуратура. Тоест, когато говорим за нарушаването на Конституцията, не е само Георги Иванов, не е само Груевски. Поредица от действия. Господин Ангелов, като че нещо не беше съгласен, поне искаше да коментира част от думите ви. Смятам, че част от тези действия, които се предприети последните 2 години в Македония, са нарушили Конституцията, защото за да стане един човек вътрешен министър, както и служебният кабинет на България, не нарушава без значение каква партия е Конституцията. Въпросът е, че... Не става въпрос за това нещо. Става въпрос за включването на... Въпросът е, че ситуацията в Македония наистина е много тежка и тези две партии, без значение кои са леви, кои са десни, кой крив, кой прав, направиха така, че Македония е пред разпад и Македония е в тежка политическа и икономическа ситуация. Това е факт. И това го виждаме всички ние. Пак казва се възсъдниката на десни, че има хора, които целят разпадането на Македония. Естествено. Кои са тези хора? Кой стои за тях? Чуждите сили ли са? Ами, всякакви сили стоят за това нещо, но не и български сили, защото България има много обективна и така права позиция. Тези, може би, на които разчитала Македония до този момент, за да реши вътрешно. Значи, аз категорично възразявам на господин Нешков. Няма никаква европейска и международна намеса във вътрешните работи на Македония. Нещо повече, през цялата история на конфликта, който продължава повече от 2 години, може да се каже тази хаотична ситуация, Европейския съюз и Съединените щати са тези, които непрестанно призовават към разума, към смирение, към разбирателство, към диалог и какво ли не, събраха ги дори в един скопски квартал Пържино, на една кръгла маса, за да им вледят малко разум на тези неразумни, категорично неразумни, това не е ли външно македонски политики. Как да е външно влияние? Ами те като не се събират, какво ги правиш? Да ги оставиш да се избият в 21 век? Все пак да не забравяме, че те имат желание да влязат в НАТО и Европейския съюз. Естествено, където искаш да влезеш в този европейски дом, какво ще влезеш? С тези, които нахлуват в парламента ли? Тях ли ще вкараме в Европейския съюз? И с фалшивата история. И тук нещата са очевидни. 10 години управлява Никола Груевски. Управлява със същата партия Демократичен съюз за интеграция, която сега обаче иска да управлява с друга македонска партия. И изведнъж това се оказва невъзможно, нежелано. Не може да се допусне. Защо? Този, който вчера е избран за председател на парламента на Македония и стана повод за скандал, е министър на отбраната в правителството на същия този ВМРОвец, който не е никакъв истински ВМРОвец, Никола Груевски. Никола Груевски се страхува, че ако има едно стабилно правителство в страната, в момента създадено и работещ парламент, неговият път може да стигне до затвора. Защото той е обвинен, може да бъде обвинен по много неща. И в Македония беше публична тайна, че за каква корупция става и за какви неща дума. Така че, нека не се намесват личните амбиции на политиците в тази ситуация да запазят пост, власт, привилегии и така нататък, с това, което е желанието на хората в страната. Желанието на хората в страната е да бъде спокойна нали, и единна се ползва и така нататък. Като повод за възникване на конфликта и защо... Естествено, но както и господин Иванов каза, не пречеше на определен кръг хора или кръгови икономически в Македония да управляват преди това с албанците, нямаше проблем. Изведнъж проблема стана сега. Етническият проблем идва и от това, че наистина и Албания, и Косово се намесват във вътрешните работи на Македония и аз категорично, примерно, не съм съгласен с това да има албанска платформа. Защото в крайна сметка
Македония като една независима държава няма как и не трябва да допуска влиянието на други държави вътре и да определят вътрешно-политическите неща в Македония. Така че тази албанска платформа може би е част от грешките, за да има и това напрежение. И то добре е използвано. Проблем от бившите управляващи в Македония. Направихме по-рано сутринта заедно с Любчо Нешков разбор на това как са реагирали другите съседни държави на Македония, как реагира България, какъв беше разговора на Бойко Борисов заедно с Зоран Заев, с Никола Груевски, президент. Категорично единственият адекватен на Балканите. Първо да възразя, не съм казал, че Европейския съюз се намесва, а казах какво се случи през последните две години. И тук трябва нещата да се разграничават и да се казват точно с те истинските имена. Значи, първо, македонската страна поиска намесата, поиска разговор с българския бъдещ премьер Бойко Борисов. Желанието първо прояви македонския президент Георги Иванов, а след това имаше разговор между Бойко Борисов и Никола Груевски, както и с Зоран Заев. Тук е необходимо да се кажат три неща, защото те са много важни, те се различават от това, което изпратиха като послание и Албания, и Сърбия. Първо, българската страна призова за спазването на конституцията и на реда, за успокояването на страстите и категорично подкрепи Македония за нейното членство в Европейския съюз и НАТО. И забележете, без една дума за каквато и да е намеса във вътрешните работи на Македония. Тоест, за пореден път България има много ясна, категорична и последователна политика по отношение на Македония. Вижте какво пише сутринта албанската преса. Казва, президентът на албанския парламент Илир Мета, на македонския парламент се казва Джалат Талат Джафари, на косовския Фейсал. Тоест, ние имаме председатели на три държави, където лидер е етнически албанец. Кажете, кажете само накратко какви бяха реакциите на Сърбия и на Албания след снощните... Значи, Еди Рама открито призова вътрешния министър да предприеме определени действия в Република Македония. Значи, това е директна намеса и даване на поредна директива в съседна Република Македония. Александър Вучич заяви, че това не е проблем само на Република Македония. Тоест, това е проблем на всички останали. Аз смятам, че проблема в Македония е изцяло вътрешен. Не приемам тези послания, които за пореден път в българското пространство се пускат през последните 25 години, че Македония е пред разпад. Македония не е пред разпад. Има проблем с политическия елит, който не може да се справи с предизвикателствата, пред което изправя. И за това обикновено обаче му трябва и помощ отвън. Директно от Брюксел включваме българския евродепутат Андрей Ковачев. След това продължаваме разговора в студиото. Добро утро, господин Ковачев. Добро утро на вас и на зрителите на BTV от Брюксел. Добро утро. Здравейте. Долу не се чува връзката ни с Андрей Ковачев. Ще продължим след малко. Искате да довършите нещо? Значи, една реплика. Ало? Ало? Няма нищо неестествено, нелогично в това албанец, избрана от народа в Македония партия, да стане председател на парламент. Никъде не е записано, че председател на парламента може да бъде само депутат от най-голямата партия или от втората голяма партия. Няма такова нещо. Но това като че наистина не говорим за разделителна линия в Македония. Не трябва да се гледа на демокрацията през етнически очила. Първо. И очевидно вчера какво се случва? Мнозинството решава да издигне бившия министър на отбраната на Македония. И то в тази сложна ситуация... Това не е проблем, че той е етнически албанец. Защо пропускате факт? Проблема е... Не ме прекъсвайте. Нищо... Не ме прекъсвайте. И издига наистина един бивш министър на отбраната на Македония, министър в бившето правителство на Никола Груевски, за председател на парламента. И за химните ще говорим след малко. Андрей Ковачев, евродепутат от ГЕРБ, на пряката ни телефонна линия от Брюксел. Добро утро. Добро утро, здравейте на вас и на зрителите на BTV. Радвам се, че се чуваме вече. Какъв е коментарът на Европа по повод сблъсъците в македонския парламент? Разбира се, с тревога наблюдават колегите от Европейския парламент, както и тройката, която се занимава с Македония, така и Хан, Могерини, Туск.
развитието и ескалацията. Това не е нещо, което не се очакваше, че е възможно да се случи след толкова много провокации и забавяне след извънредните парламентарни избори през декември месец. Нежеланието на ВМРО, ДПМН и господин Груевски да предаде, ако може да се каже така, властта на друга формация. Видяхме, че те бяха 10 години в коалиция с ДУИ. Нямаше проблем, когато ДПМН беше 10 години в коалиция с ДУИ. Сега албанската партия ДУИ реши да се коалира с Зоран Заев и вече има проблем. Разбира се, че те направиха стратегически огромни грешки албанските партии с подписването в чужда държава, съседна на Македония, на така наречената тиранска платформа. Но това не означава, че трябва страната да бъде хвърлена в пропаста, в хаос. Европа ще се намеси ли пряко, господин Ковачев, в тази ситуация? Европа не е Съветския съюз, за да изпрати танкове. Няма как пряко и какво означава пряко да се намеси. Ние сме там, европейските институции са там. Колко пъти бяха Могерини, Туск, Хан, колегите Иво Вайгел, Флекенштайн и Кукан, които отговарят за Македония в Европейския парламент и призоваваха както Заев, така и Груевски да намерят отговорното решение за Македония, а не личните си съдби, бих казал егоистичната съдба на някой политик, каква ще бъде в близко бъдеще, това да е водещото, а интересите на македонските граждани. И аз оставам на моята позиция, че единствено европейската интеграция може да заздрави раните, които имаме от историческите рани от миналото, особено от 20 век в този регион на Македония. Благодаря. Благодаря, господин Ковачев. Андрей Ковачев, евродепутат от ГЕРБ, на живо от Брюксел по телефона. По едно изречение, наистина, когато става въпрос за Македония, как продължава тя от тук нататък? Аз мисля, че Македония вчера получи пика в кризата си и слава Богу премина само с бити, а не убити хора. Единственият изход е помирението между двете най-големи македонски партии и съставянето на най-малкото на служебно правителство или експертно в продължение на 1-2 години за страната да може да продължи по пътя, към който заслужава и трябва да върви, т.е. членството в ЕС и в НАТО. Заздравяване на ситуацията и на раните, както разбрахме и от Андрей Ковачев, с приемането на Европейския съюз на Македония в Европейския съюз или друго бъдеще очакване. Македония може да влезе в Европейския съюз единствено, когато се спазват правата на хората и на българите в Македония и историята не е такава, каквато в момента е представляват фалшифицирана. Така че ние няма как да подкрепим, говоря конкретно ние от ВМРО, членство на Македония в Европейския съюз, без да са решени тези проблеми. Но това малко изпусва обаче с ГЕРБ, защото Бойко Борисов казва, че Това, че сме за това Македония да влезе, не означава, че той е на всяка цена. Дали не трябва да бъде на всяка цена? Не е на всяка цена. Последно изречение от вас, господин Йорданов. В Македония наблюдаваме проявите, гангрената вече на явлението, което наричам краен македонизъм. Това е една омраза към други народи, омраза включително и отказ от българските корени на тези хора, които живеят там, която продължава десетилетия. И тази омраза не можеше да не ескалира. На този македонски национализъм, на който лице стана Никола Груевски последните 10 години, логично да отговори и албански национализъм. Защото албанците не могат да приемат, че в тази обща държава ще има едни страшно велики хора, проистичащи още от Александър Македонски и от античността, а те ще бъдат някаква втора ръка хора в Македония. Благодаря. След като Конституцията им дава абсолютно равни права с така наречените македонци. Благодаря, господин Йорданов, от омразата, свързана с Македония. Ще преминем към една друга тема, само след минути пътя на любовта съществува ли такъв на автомагистрала Марица. Александър Йорданов, останете ни специални гости, Любчо Нешков и Юлиан Ангелов. Благодаря ви за това, че приехте участие по тази ексклюзивна тема, именно с властите в Македония. Тази сутрин продължава след малко.